Здравейте, емисия България продължава, а аз имам удоволствието да кажа здравей на Николай Иванов. Здравейте. Здравей, добре дошъл. Здравейте. Николай Иванов, Ом, е творец с много богата идентичност, художник, музикант, композитор на филма Музика. Нещо друго изпускам ли? Някакво друго твое амплуа? Най-важното е част на един свободен дух, всъщност. Това е по-важно от всичко. Дали това съм художник или музикант? Най... Да, мисля, че да. Най-добре. А ти си човекът, който през 91-та година създава първата българска етно-ембиент група ОМ. Ами да, всъщност това е едно време, което много по-различно от сега и беше много смело да създадеш такава група. Именно. И да правиш такава музика. Слушаше ли се тогава тази музика? Не, това беше абсолютно... Аз няма да забравя нашия първи концерт в Френския културен институт. Хората гледаха като гръмнати. И наистина, но аз имах много преди това такива идеи. Просто ако не беше паднала тази стена, нямаше да ги реализирам сигурно. Не знам какво ще да стане. А бе, откъде идоха твоите търсения през 91-та година за подобен тип музика? Ами моите търсения дойдоха от това, че аз преди това в уния много мрачни години, защото лично за мен това бяха мрачни години. Тоест за едни хора, които мечтаят за материално уреден, сънлив живот, все окей, но за мене това бяха мрачни години за човек, който иска да бъде свободен, да извисява духа си и така нататък. Аз имах щастието да срещна най-различни хора, които от много ранна възраст ми повлияха. Срещнаха ме с много интересна музика, която тогава никой не слушаше в България. Единици хора я слушаха, специално събрани тук и там. И аз от много рано се повлиях от... интересни образци и всъщност това, което хората наричат World Music, което дойде много по-късно в България, аз още тогава някакси се отворих за него. А добре, някои хора определят твоята музика като духовна, космическа. Ти как определяш стила, който създаваш? Ами аз определям нещата много просто. Значи всяко нещо в света, в който живеем, се характеризира с определена вибрационна частота. И тук ще дам много прост паралел. Българската музика по принцип изначално е космична. Не случайно в сондата горе Voyager лети и излява Нелю Хайдутин. И нашата музика, за разлика от всички околни балкански музики, е много по-различна. Ако така наистина човек внимателно се вгледа в нашия фолклор, ще види, че е така. За съжаление, съвсем нормално, всъщност не знам ли за съжаление, виждаме вибрационната разлика на чалгата. Тя е музика за маса. Тя не е нито космична, нито духовна. И мисля, че ако се качиш в Родопите високо, ще разбереш много бързо разликата. И от тази така много елементарна аналогия, с която започнах, моята музика има същия стремеж. И аз многократно, тъй като страшно интензивно концертирам и тока ден и не, съм проверил това, че вибрацията действа хармонично, насочва хората навътре, кара ги да навлезат в едни пластове, за които те нямат време да се сетят. Дали по причина, че адски истерично живеят и бързат, или по причина, че не се сещат да се обърнат навътре към себе си. А вибрацията ли е нещото, което продължи да те стимулира да правиш тази музика от 91-та чак до днес? Ами не причини, да, от една страна да, но причините са много, защото всъщност самото изживяване на това да си един музикант или като гражданин на света е невероятно и аз правя огромни усилия постоянно да правя това. Не е лесно всъщност да водиш такъв живот, да се занимаваш с изкуство във време, когато технологията, така ли, че технологиите изтласват изкуството, то не е толкова необходимо на по-младите хора. На младите хора е необходимо изкуството, което те получават от мобилния си телефон. А срещата с живото изкуство е все по-голям лукс за повечето хора. Но аз продължавам да го правя, независимо под каква форма и независимо къде. Как успяваш? Ти имаш около 15 издадени албума. Това е една сериозна дискография. Как успяваш да генерираш всъщност музика? Аз успявам много повече музика да генерирам, защото работейки за кино, там имам над 50 филма. И мисля, че секретът е това, аз дълбоко вярвам в това, между другото, защото това е личен експириенс. Че всъщност аз просто ставам един канал на онази енергия, която е някъде високо над нас в небесните сфери, защото мога да ви дам един пример, аз постоянно се записвам. Слава Богу, пък че това технологията ми даде тази възможност. Седейки на летището, седейки в хотела или какво, аз постоянно и дойде ми някаква идея, си се записвам.
И имам цели папки, които с огромно изумление, когато ги отворя, установявам, че аз изобщо не помня тази мелодия. Разбирате, тя просто идва като едно пиленце от някъде. И дори за много от филмите, за които работя, аз всъщност използвам предварителни такива идеи, които са ми дошли Бог знае къде. Разработвам ги вече и ги така обогатявам. Добре, ти синтезираш в твоето творчество много различни фолклорни стилове и всякакви стилове. Джаз, нью ейдж, ембиент, сакрална музика, минимализъм. Това означава ли, че много пътуваш по света? Първо означава, да. Също аз мога да кажа, че аз се развих изобщо като творец, пътувайки. Това според мен е... Обаче не го правя само аз. Мога да ви кажа, че аз се срещал толкова уникално интересни хора по света, че просто те ти дават стимул и ти да го правиш. Няма какво да се лъжиме, каквото и да си въобразяват хората, каквото и да искат да мислят, света е глобален. Това е факт, всеки трябва да го приеме. Това е първото нещо. И второто нещо е, че ние сме просто вече граждани на света. Аз виждам, че национализма се вихри зловещо навсякъде по света и даже за мое голямо учудване в Европа също. Каталунците искат да стават едикви си, шотландците искат едикво си, което е пълна абсурдна глупост. Ние просто първо трябва да осъзнаем като човешки същества, че ако имаме шанс да оцелееме на прага на това, което се намираме, трябва да бъдем просто да осъзнаем, че ние сме едно цяло. А къде най-добре се приема твоята музика? Моята музика се приема на различни места добре. България? И в България също се приема и аз експериментирам и свирам много места. Първо свирам на страшно много open air места. Свириме и имам много различни проекти, разбира се, като проекта, който репрезентирахме с нощи. Аз свирам... Моля да разкажеш по-късно за него. Да, от йога семинари и всякакви други неща, които са някъде, да речем, в Троянския Балкан или до различни фестивали, обикарам из цялата страна и също постоянно свирал из Европа. Аз миналата година, 2014, имам над 190 концерта. Което е страшно много, с различни групи, разбира се. Свирил съм почти така без Южна Америка и Австралия, почти на всички континенти. А къде с най-различни хора. Искам да свиря в Южна Америка и той искам някъде да свира горе в планините. Това е моята планината мечта. И аз искам в Южна Америка, със сигурност не е да свиря, но да отида в планината в Южна Америка. Пожелавам ти го. Ами, да, човек по всякакъв начин мисля, че ако успее да се отвори, ще разбере, че тия места го зареждат. Аз още 97 година издавах един диск и имах късмет, че срещнах един немски продуцент, Урих Рюцел, който имаше една компания Erden Klang. За жалост тя след 20 години затвори, защото просто конюнктурата с музиката е друга. Но така иначе той ми гласува доверие и направихме един проект, който се казваше Сакрални места в България. Още тогава и той разказваше този проект под формата на една New Age музика за различни места, за Рила, за Пирин, за Седемте езера, за тук Близката планина и Искрец и така нататък. И още с този диск аз показах, нали, тази идея, че всъщност България е едно изключително енергийно място и който може да го усети, има сетива, се зарежда. Имат ли сетива българите да го усетят обаче? По-голямата част, не всичко. Ами аз мисля, че няма смисъл да говорим за българите. Аз имам наблюдение от хората навсякъде и според мен е, в това отношение обаче бих отделил българите. Аз сега си спомня една много забавна случка за мен. Аз в 2006-та някъде свирих в един огромен джаз клуб в Пекин. И имаше вечера след концерта и един ми казва, бе, в къде е това България, колко милиона сте? И аз му казвам 8, нали? При което той се потриса. Но това не е интересно. Интересното е, той ми казва, бре, и ти от 8 милиона така свириш, вика, браво, бе, нали? И аз му казвам, да, ние сме 8 милиона, но ние всички сме гении. Всеки втори, дали той е мошенник, дали е лекар, дали е бизнесмен, дали е творец, ние наистина сме нация от индивидуалисти и гении. И мисля, че това ни отличава и това ни прави много по-будни. Ние сме нация от будни хора, аз дълбоко го вярвам и така имам наистина много наблюдения. Друг е въпросът обаче, че българина като че някакси е изморен от битието си и това му така малко затваря сетивата. Добре, аз исках да те попитам и ми е много любопитно
какво вдъхновява един композитор да, да прави музика? Как се случва това нещо? Ти я сънуваш, усещаш, миришеш, как става? Какъв е този процес? Как тече тази музика през теб, за да стигне до своята материализация? Според мен, моето лично така, виждане е, че ти трябва да поддържаш сетивата си и тялото си в една кондиция, в която ставаш по-отворен за енергиите и тогава можеш да раждаш нова музика. Нали? Те казват, как може да си толкова продуктивен? Ами аз постоянно така, спазвам разни най-различни практики, от много време практикувам и източни практики, медитирам, нямам месо 30 и няколко години, въпреки че в соца докторите казаха, че ще умра, ето не съм умрял. И аз. И съм така в перфектна форма, пътувам, влача си целият багаж огромен и свиря. Но тази така телесна подготовка и ментална всъщност те приближава до това да можеш да раждаш. Тоест, ти медитирайки раждаш музика за медитация. Да, мисля, че е това комплексно. От друга страна, човек трябва да е художник и да се наблюдава ежедневния живот. И аз умирам да седа, примерно, в кафенетата в Берлин и да гледам хората или да стоя на женския пазар на Кюрската бъдничарница, ако я знаете къде е, на тротуара и да гледам какво се случва. Ако човек има очи на художник, той вижда невероятно много неща и това го инспирира. Моля те, моля да излезем за малко от студиото материално и да ни пренесеш тази флейта някъде. Аз мога да кажа, между другото, че за мен като българин беше много важно това, че всъщност живеех в затворена система едно известно време и след което ние винаги имаме много ниски материални възможности. Нали? Аз съм свирил в Норвегия с норвежки саксофонист, бил съм 5 години в групата му и знам какво значи материални възможности да се развива изкуство. Докато ние винаги сме на ръба на оцеляването и затова аз някакси отзор се научих да свира на много инструменти. Исках за моите филмови музики да използвам всякакви звуци, всякакви цветове и саунди. Това е една всъщност немска блокфлейта, на която аз експериментирам да свира като на български инструмент. Това не са ни изкарал тук. На колко инструмента свириш? Ами не знам. Аз не мога да физически, то ми време не стига да ги поддържам. Но свира на китари, на българска тамбура, на индийски ситар, на турски саз, това са струните. Така не можах да си купа ут, макар че съм свирал в арабския свят, след така да стана. Той е също много красив инструмент струнен. Свира на клавишни. Използвам страшно много електронни и клавишни саунди. И като така маняк свира с шведски Nord и използвам Korg. Използвам Ensoniq, една фирма, която вече не съществува американска. Свира на всякакви флейти. Имам индийски флейти, ирландски. И имам всякакви перкусионни инструменти. Колекционирам от какви ли не е места. Почти без ограничения правиш музика с други. Да. Да, но мога да кажа, че всъщност аз съм свирил страшно много музиканти от най-различни националности и се учих от тях. И дори имам уникално, примерно седях на летището в Делхи и също мен дойде един човек, който носеше куфар с инструмент, аз носих куфар с тамбура. И той ми вика, ей, какво носиш това куфар? Аз викам тамбура. Той казва, аз не знам какво е това. И аз казвам, ти какво носиш? Той казва, аз нося кеменче. Това е също нещо като ирландска гадулка, иранска, пардон, грешка на езика. И ние се запознахме, това е един страхотен музикант от Иран, Зубин Калхор, направихме проект. И така с много хора, общувайки и същайки се на различни места, аз се учих от тях.
също учил съм се много от индийски музиканти и така. Разкажи ми, моля те, за последният ти проект, който се казва Сакрални гласове. Последния проект, аз съм много щастлив от този проект и всъщност имахме два концерта до сега, които протекаха уникално. Аз с всички музиканти имам персонален дълъг контакт. Най-напред Сорина Богомилова е от 20-няколко години солистка на ансамбъл Филип Кутев. Аз съм работил с нея до сега само за филми, примерно като филми Истината за Орфей, военен кореспондент за Йордан Йовков на телевизията. Там тя пее. Другият участник е двукратният битбокс шампион Скилър, супер комбинация, с който ние от 4 години свирим в един друг проект Балкан Ханс и с Сашо много си допадаме. Много сме пътували из Европа и сме свирили. Трети участник е Бъни от групата Оратница, една също така доста развиваща се група. И аз свиря на клавишни и всъщност идеята в този проект е аз в моите композиции вплитам много популярни български песни, което никога до сега не съм го правил. И отдолу има един зловещ нагрят грув, който правят Скилър и Бъни. И ние създавахме този проект специално за Беглиха Фест и закрихме фестивала с него. Беше късно вечерта и беше уникално на язовира в Родопите. Просто беше страхотно и всички хора бяха ужасно така. Имахме едно единение. И вчера свирихме втори път в студио 5 и тепърво ще развиваме проекта. Мисля, че ще има успех. Пожелавам ти успех, наистина стискаме палци. Само преди искам да кажа къде да очакваме или кога да очакваме отново твой концерт или... Ами ще имаме един много хубав концерт на 21 ноември. Ще има много голямо парти, което се казва Drum and Jazz на 4-ти километър. Там ще свириме с една друга моя много интересна формация. Не моя, тя е всъщност така една обща импровизация, която се казва Балкан Ханс и е много интересен микс между генерации. Венци Такев Цигулка, стария ромски виртуоз, Атешхан Хюсинов, китариста на Ибряма, Скилър, аз и Коли от Стралджа, който свири на Гайда и Тъпан. Страхотно. Ако искате да видите това многообразие стилове на 21 ноември, да, 4-ти километър. На Drum and Jazz. Благодаря. Много ви благодарим за това участие. Благодаря.